В община Цар Калоян парите ще отидат за ремонт на уличната мрежа в града и в село Езерче, като 340 000 лева от сумата са за втория етап от рехабилитацията и благостояването на прилежащото пространство към училище Христоботе в цар За останалите общини средствата са за ремонт на улична мрежа в населените места на територията на съответните общини, като за Завет Кобрати Лозница, трансфера е по 700 000 лева, а за Самуил 680 000. За тази година това е втори допълнителен трансфер за общините от след като през август местните управи получиха близо 6 милиона и 500 хиляди лева, които бяха предназначени за подобряване на уличната инфраструктура и благоустрояване.